Здравейте, аз съм Данчо, това е Samsung Galaxy Note 2, гордият наследник на Samsung Galaxy Note. Новите неща тук са изключително много. Огромен 5,5 инча Super AMOLED дисплей, който ви позволява да виждате абсолютно всичко, независимо от ъгъла, под който сте застанали. 8 мегапикселова камера, 4-ядрен процесор, 2 ГБ оперативна памет, който прави устройството наистина свръхбързо. Всичко работи като по мед и масло. И най-важното, и това, на което искам да наблегна, е S Pen. Тук всичко е реиновирано. S Pen е много по-голям, отколкото на класическия Galaxy Note. Черния S Pen е на стария Note, а белия е на Samsung Galaxy Note 2. Той е направен по-удобен за захват. Значително по-лесно е да се работи с него. И в момента, в който го извадите, се стартира приложение, с помощта на което може да създавате бележки, да пишете каквото си решите. Може да забраните използването на пръсти, така че когато пишете с пръст да не се отпечатва нищо. В същото време телефона ще разбира жестовете, като тези за увеличаване и преместване, но няма да пише с пръста ви. Може да пуснете пръстите и да пишете отново така. Степените са 1024, което означава, че имате 1024 различни степени на натиск и телефонът ще ги отчита всеки път, когато използвате S Pen. Това е изключително полезно за всички хора, които се занимават с изкуство и обичат да рисуват, защото могат да си позволят да направят наистина невероятни шедьоври. Писането е лесно като детска игра, записването на глас към бележките също, ето от тук. В момента телефонът записва гласа ми, в случай, че сте възпрепятстван и не може да използвате S Pen, може да оставите гласова бележка, която по-късно да прослуша. Ето така. Ето тук. В момента телефонът записва гласа ми, в случай, че сте възпрепятстван и не може да използвате S Pen, може да оставите. И така всичко е наистина супер лесно и елементарно. Бележките се съхраняват освен в паметта на телефона и при първа възможност биват синхронизирани с Samsung акаунта ви, като по този начин държите всичко в синхрон и няма да загубите бележка, повярвайте ми. Може да се върнете по-късно към бележка, отново да изберете редактиране и да забържите цялото съдържание или да редактирате, да добавите нещо. Всичко е лесно като детска игра. S Pen предлага и още бързи команди, като за да ги използвате е необходимо да натиснете бутона на S Pen, ето така, и да плъзнете дисплея нагоре. Веднъж направили това, телефонът ви ще изкара това меню, в което е необходимо да введете команда. Маймунското А е една от командите, която може да използвате. Тя кара телефона ви да изпрати имейл, необходимо е да въведете човек, на който ще пращате. Ето в случая Данчо. Телефона разпозна акаунта, всъщност ще изпрати електронна поща до Данчо. Това е един от контактите в телефонната ми книга. Може да въведете текста посредством клавиатурата, може да смените езика на български, може да говорите на телефона, може да изписвате ръчно, собственоръчно, ръкописно това, което желаете да пишете, примерно Hello, ето така. И всичко е наистина невероятно удобно и интуитивно. Друго нещо, което е много интересно, е S Planner, което е приложение, създадено изцяло от Samsung за гамата телефони на компанията. С приближаването на S Pen до някои от дните в календара ви, може да разгледате набързо кои са най-важните неща, които има да правите за този конкретен ден. Може да пишете директно върху календара. Ето така ще поистрия повечето грацаници, които съм направил. Избирате си цвят, дебелина, с която да пишете. Ден, който да си оградите, 13 примерно. Важно. Може да пишете и за други дни. Изобщо всичко зависи от вас.
Освен AirView в S-Planner, AirView работи и в самата галерия на телефона. Всичко, което е необходимо да направите, е да стартирате галерията. Ето така. Тя предлага няколко режима на разглеждане на снимките. Това е каскадния режим, в който много лесно може да си намерите снимка, която търсите, защото ви се предлагат по 4 снимки и откриването на тази, която търсите, е значително лесно. Нека примерно изберем, ето да речем тази снимка. Веднъж, когато снимката се зареди, може да изберете меню и оттам добавяне на бележка. Добавянето на бележки е изключително лесно. Снимката се завърта и може да пишете на гърба и ето така. Отново може да изтриете съдържанието, защото на мен лично не ми харесва този инструмент, който сме избрали за писане. Затова ще си изберем примерно ето този. Наградцате нещо набързо и вече имате спомен, написан на гърба на снимката. Как познавате, че имате снимка, на която сте отбелязали нещо? Горният десен ъгъл на снимката показва това нещо. Ето така и вуаля, снимката се завърта и съдържанието се изписва на дисплея. Може да го изтриете, тъй като беше доста награцано, и да го коригирате, примерно, да го изпишете много. Готово и приключваме. Това е. Важи за всяка една снимка. Тези снимки, между другото, са правени с Samsung Galaxy Note 2. Съвсем на открито. Притежават изключително много детайли. Освен оставането на бележки на гърба на снимките, може да взимате от снимките всякакъв материал и да го копирате. Ето, примерно, да вземем тази снимка, от която ще изрежа лицето си. За да го направите, е необходимо да натиснете бутона на S Pen и ако сте в браузъра, също работи. Всъщност работи на всяка една снимка, която имате. Може да е част от веб страница, да е самия браузър. Изрязвате. Снимката, т.е. изрязаната част се копира. Избирате къде да я поставите от списъка тук. Нека си изберем S-Note. И така нашата бележка ще бъде отразена в S-Note. Завъртаме. Ето така. И ако задържим малко по-дълго време върху самото изображение пръста си, ни се предоставя възможност да увеличаваме, намаляваме и да драскаме върху изображението. Може да го завъртим в някаква посока. Ето така, примерно. Като се изписват и градусите, под които всичко това се случва. Може да добавите текст. Ето така.
да се върнете назад. И примерно да си вземем нещо друго. Отново от S-Note. Нека да изрежем тази тиква, която беше колаж за Хелоуин. Поставяме я в S-Note, зарежда се самото приложение, избираме там, където искаме да поставим бележката. Тя се зарежда в подразбиране в нова страница, но за нас не е проблем да изберем отрежи, което е еквивалентно на cut, да се върнем една страница назад и да си изберем Paste или постави по този начин. Сега ще завъртим малко нашия джак. И така, това нещо може да го изпратим в момента до някой наш приятел, примерно споделяне чрез. Пита ни коя страница да споделим, примерно тази, готови сме. Какъв тип файл да изпратим? Може да изпратим директно S-Note, може да изпратим PDF, може да изпратим файл с изображение, JPEG, затова ще изберем файл с изображение. Сега ще ни попита по какъв начин да го изпратим. Нека да го качим в Facebook, примерно. Това беше бърз преглед на функциите, които ви позволява S Pen. Може да правите изключително много и невероятни неща. Има специализиран софтуер, с който идва самият Samsung Galaxy Note 2. Единствените ограничения са собственото ви съзнание. Така че, ако имате идея, споделете я с Samsung Galaxy Note. Благодаря ви за отделеното време.